Спа-курорти. Модерната днес спа-почивка всъщност е наследила традицията още от римско време. Процедурите с минерална вода, освен с лечебни цели, са се ползвали и за отмора на короновани особи. Останки от внушителни древнотракийски и римски съоръжения, служили някога за водолечебни цели, свидетелстват за това, че цветущите в миналото селища са дължали своята известност именно на минералните води, бликащи край тях. Град Сандански е амфитеатрално разположен край югозападните склонове на Пирин. Той буквално се е втъкал между две дефилета и е най-топлият и слънчев български град. Богато надарен с минерални извори, с различна термалност и химичен състав, Сандански притежава утвърдената от древността формула за добруване на човека – слънце, въздух и вода. Днес туристите имат уникалната възможност да се любуват едновременно на римските забележителности около града и модерните спа-хотели. Не по-малко древно е и термалното находище на Хисаря. Траките изграждат около минералните извори нимфеуми, лечебно-религиозни светилища, а римляните – терми, които са съхранени почти до покрив и впечатляват със своята оригиналност. Днес балнеохотели и спа-центрове предлагат на гостите богата гама от спа-процедури. В сърцето на Родопите се намира град Девин. С 7-те си вълшебни минерални извора, заобиколени от вековни борове, той е една от предпочитаните спа-дестинации на туристите. В България не само водата лекува. Разположени в подножието на планини, термални курорти като Сапарева баня, Банкя, Вършец и Шипково лекуват едновременно с планински въздух и минерална вода, а досегът с тяхната лечебна сила е още по-благотворен. Черноморските български хотели също предлагат на своите гости богати възможности за спа-почивка. Наричат малкото планинско градче Велинград спа-столицата на България. Той се намира в Чепинската котловина между планините Рила и Родопи. Велинград е невероятно богат на минерални извори, от които бликат лечебни води с различни свойства. Това богатство е съчетано с мек климат, прекрасна природа и древна история. Днес към тях са добавени и удобствата на изискани хотели. Едно от чудесата на града са езерото и парка Клептуза, карстов извор, от който са се образували красиви езера и вечно зелена борова гора, опитомена в естествен парк. Тази прелестна игра на природата е превърната днес в защитен резерват. Малко са страните в Европа, които разполагат с такова богатство от термални води, чист въздух и слънчеви дни, като България. Тези перфектни биоклиматични условия естествено подкрепят страната в превръщането й в предпочитана дестинация за здравен туризъм, балнеолечение и спа.